едно квартално училище, 20 ученици в класа, но така общо взето силен клас. Няма ромчета, едно турче, което идеално владее български език. За първа година започнах Пуджа. Така, подкрепата на родителите и най-вече доверието на родителите. Оттам нататък те забравиха, че имат нещо общо с математиката изобщо. Никакви домашни, изцяло съм се придържала към методиката, без да се поставям наистина какво трябва да знаят пък колегите, докъде са стигнали, какъв материал вземат. В интерес на истината много големи бяха страховете от това как ще се справят на външно оценяване. За да не губя тук и да преповтарям колегите, какво правих? Работя си по Jump и давам тестове, които излизаха за национално външно оценяване в тези помагалата на ИПО-ове си просвета, изрешихме всички тестове. Тоест работим, който свърши по-напред, един тест от другите. И така долу-горе правех съпоставка какво ние не сме взели или къде, кой какъв пропуск има. И се оказа на финала, че те просто решаваха почти безпогрешно. Да, двама ученици оставих четворка в края на годината, но те бяха едва ли не с двойки миналата година. Писах им тройки за края на годината, което е радващо много. Това, което така много ме впечатли, ученици, които обичат да рисуват художествен тип, които обичат да моделират. При тях скока беше огромен. Тоест, чрез тази методика те нагледно вече започнаха да виждат нещата, сами да се коригират. Изобщо много така ме зарадваха. Единия с тройката скочи на петица, което наистина е много добре. Децата обичат математиката, казват: госпожо, страшно забавно, много лесно. Имало едни, в които работим по 3 часа математика. И те казват да довършим. Викам: не, сега толкова няма какво да довършваме. Ще довършваме утре, ще продължаваме утре. Дали? Един интересен въпрос. Ако научим децата да рисуват и моделират, това ще им помогне ли в математиката според вас? Определено много им помогне. Това броенето на пръсти, пък колко им помогна, няма да ви кажа. Защото до този момент ние сме забранявали вкъщи, родителите забраняват да броят на пръсти. Делението с двуцифрени числа, като ги учих да закръглят, те вече започнаха пак с броене на пръсти да смятат. Изобщо невероятно бързо. Резултата, който показаха на външно оценяване по математика е 5,40 среден успех на класа. Направихме реклама, че ще прилагаме тази методика. Трябва да ви кажа, от 70 молби постъпили в училището, 50 имаше с желание, че иска да учат в моя клас, защото ще учат по Jump. Но това е. Значи, любовта към математиката, забавата за децата, една колежка, така се случиха нещата, че аз, даже като ми се обадихте вие и казахте, че резултатът е доста висок, понеже този контролен тест те работиха с колежка, когато трябваше да ме замества. Отсъствах последната седмица. И когато вие ми звъннахте вчера преди да тръгна, отидох в училище и казах: госпожа Васка, тя много така колоритна колежка, имате ли пръст в тестовете на децата? И тя ми казва: абсолютно честен кръст, тук така се кръстя. И даже сподели бях помощник дирекцията, се развила случката. И тя казва: аз обикалях и гледах какво правят децата, защото и на мен ми беше интересно. И там явно може би някаква текстова задача. Не знам за коя текстова задача е ставал въпрос. Нали? Това вчера преди аз багажа вече в училище, тя каза: единия решаваше по един начин, другия по друг начин, но всички бяха тръгнали по верен път. Това стават много близки, много сплотени като колектив. И тя, тая колежка въпросната, също така казва: ако аз замествам много класове и ако в другите класове ядрото е такова, и около него се групират останалите, то вика: в твоя клас е огромно, нали? И там няколко около тях само. И колежките, които влизат в класовете, ми казват, че твоите деца сякаш физиономиите им са други. Интелигентни са, те излъчват спокойствие, изобщо така като облик, обликът на който се променя.